може да познаете лесно хората, родени и живеещи на морето, ветри и безгрижни. За древното Анхиало, за хората от този край, за любовта им към морето, ще ви разкажа, докато се разхождам в третия по големина град на българското Черноморие – Поморие. Представете си, че живеете на морето и трябва да станете по изгрев слънце, за да влезете и да хванете риба за обяд. Аз съм Бети и вие гледате първия туристически видеоблог в България. Днес ще се разходим в Поморие, като започваме първо с разходка в лодка в морето, където Николай ще ми разкаже как лови риба всяка сутрин. Не мога да плувам, но ще рискувам. Влизаме в морето, за да ни разкаже Николай малко повече за риболова. Вали, тръгваме. Ай. Колко надълбоко влизаш обикновено? Мрежа, като хвърляш сутрин рано... 20 метра навътре. Сега трябва да включим греблата. За известно време така мога да я задържа, обаче вятър ще ни обърне, с... Добре. Всяка сутрин ли влизаш в морето? Не всяка сутрин, но... Като свърши рибата. Докато има риба, влизаме. Към поизгрев слънце, към 5:30 вече не, трябва да си... 5:30 трябва да си във водата вече, защото по-късно, ако се влезе, шансът е много по-малко да фанеш. Сутрин, а мрежите? Да. Мрежите се хвърлят над вечер, след обед, 4-5 часа и сутринта се вадат. Цяла нощ са вътре в водата. Това са такъв вид мрежи, такъв вид риба се хваща. Какво? А сафрида, аз много го обичам. Как го хващате? Сафрида го хващаме, когато го имаме, нещо в последно. Няма ли го? Няма. Е, какво хващаме? Обикновено с въдица се хваща, с чепарен се хваща. Да. Има и мрежа за сафрид, но той е пролетта. Да. Сега би трябвало да има доста сафрид, по принцип, както беше минали години. Сега имаше доста риба по това време, но нещо поизчезна сафрида. А тая лодка на колко години е? Много ти е хубава, бъди със си е синичко. Тя е някъде 25 годишна лодка. А почти ми е набор. Но е поддържана. Фак. Но е поддържана добре и затова да. Се изглежда добре. Да. Като всяко едно нещо. Няма да се обърне, че аз не мога да плувам, но имам спасител. Добре. Ще поразходим още малко и после ще продължим разходката в Стария град. Поморие всъщност е древно пристанище. Още 5 век преди Христа е основан града и се е казвал Анхиало, доколкото аз знам. Тук и траки, римляни, византийци. Много история събрана на това място и днес ще се разходим. Интересен да. Град е. Ние се го обичаме, защото си е наш. Да. И не само, просто си е хубав. Много е хубав. Много е красив залива. И фактически самия град е 3 км почти вътре в водата. И затова почти винаги е ветровито. Той си един полуостров. Да. Като кораб е вътре в морето. И да се връщаме тогава към брега и да продължим разходката. Добре. Палиме ли? Палиме. Добре. Държа се. Значи кормилото е това е. Айде управлявай сега. Айде, аз ще управлявам. Това сега. Значи като го бутна надясно, отиваме наляво. Сега леко ще балансираме. Не виждам лодка, има ли пред мен? Добре. Много вълнуващо е. Стара рибар. Няма начин, вече се наполовина. Да. Добре. Така се паркира. Директно.
Директно си седнахме, седеш. Аха. Да изключим двигателя все пак. Тук приключи разходката ни в морето. Паркирахме директно на паркомястото. Продължаваме към Стария град, където ще търся къщата на Явров. Да продължим. Тук долу, на скалите пред мен, е намирал вдъхновение Явров. През 1899 година той идва да живее в Поморие и е работил в местната поща като телеграфист. Аз слизам долу да поседна и да намеря своето вдъхновение. Всяко лято в Поморие се организират Яврови дни, когато в читалището се чете и припомня делото на Явров. Здравейте! Как сте? Не съм много добре. Нищо, ще стане по-добре. Знаете колко съм годишен? Колко? На колко? Колко давате? 85. Още. 90. Още. 92. 95 сега ще направя на 20 август. Вие ли сте рибаря, който е дал лодките в... Господ ви праща! Лодките в музея, в историческия музей, вие сте ги направил? Аз ги направил. Да. Колко 25 лодки има там? 25 и 3 имам в къщи. Тези в къщи са си за вас? Е, вие сте символ на Поморие, направо. Еме, вижте, те, понеже съм най-голям тук в Поморие. Най-голям. На 95 години, дано и аз да ги доживея. 95 години. А да ми разкажете за Стария град, кога е горял? Няколко пъти е горял, нали? Един път е горял. Един път? 1806 година. 1806. Додаха кумите, разбира, 400 души. Фердинанд беше още жив. Дали той ги е пратил, дали те додаха, не знам. Българи да. Имаше двама-трима само. А кмета грък. И тия комитета, а владика имаше на таковата на църквата. И питат сега, кой иска ключовете? Правителството или ви, 400 души? Да. Те викат и почват да се бият, да се убиват. И така са запалили Стария град? Да, като видяха, че не могат да направят нищо, почваха да чупят магазин. Къщите отвънка деха с лампирия. Дървени. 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 Да. И запалиха града, хората излязаха в солиците. А бил ли сте рибар? Влизал ли сте в морето? Морето, това го имам завъртено, знаеш колко пъти. Много пъти завъртено. Гледаш там масленос. Да, масленос. Оттам зад е Приморско. Да. Мичурин, Царево, Ахтопол. От тук Варна, тук от Фара, 3 часа навътре. С лодката. С лодка ловим такова калкан. Калкан. Един тон и 150 кг, тон 250. Лодка 9 метра и половина. Как се лови калкана? С въдица или с мрежа? И с въдица, и с мрежа. И рано сутрин? Няма, пускаме пуск. 99 мрежа по 75 метра едната мрежа. Долу. И ставахме в 3 часа вечерно време и тръгахме. И стъдце се гледа, че о, да. Расте нагоре. Изгрява, да. И гледаме сега ли 4 души в лодката. Единия гледа напред, двамата гледа отстрани, защото има шамандури. Аха. Всеки ден дигаме 33, на другия ден пускаме 33 и 33 вадим риба. Да. И държавният чиновник чака тук, да не взимаме риба да я продавам, взимаме държавата и я продава за 4 стотинки без пари. Да. Ма то голяма любов това морето. Неволята станах рибар. Да сте жив и здрав. Ма голям късмет. Късмет. Да ви срещна. Да ми срещате, да. Да. Срещата с най-големия жител на Поморие. На 95 години. Жив и здрав. Благодаря. Продължавам аз разходката. Ще се видим пак. Чао, хубав ден.